Благодаря, господин председател. Аз искам да поздравя докладчика Коелю за изключително балансирания и положителен доклад. Той е резултат от общото настроение и общата визия, която има мнозинството от тук присъстващите колеги, за това, че България и Румъния заслужават и трябва да бъдат част от шенгенското пространство. Разбира се, не бива да се прехвърлят проблеми от болната глава на здравата. Корупция, престъпност има във всички държави от Европейския съюз. Но това може, борбата срещу тези явления би могла да се постигне само когато се обединят усилията на всички 27 страни. И не бива да се прехвърлят отговорности, не бива да се прехвърлят тежести само върху една част от европейските страни. България и Румъния доказаха, че могат да работят за обединена Европа и аз мисля, че те ще бъдат достойни членове и на Шенгенското пространство. Благодаря.